ще ви представя 10 невероятни факта за човешкия мозък, които вероятно не знаете. Готови ли сте да бъдете изненадани? Нека започнем. Факт 1. Мозъкът е енергиен вампир. Мозъкът представлява само около 2% от телесната маса, но консумира около 20% от енергията на тялото. Това означава, че той използва повече енергия от всеки друг орган в тялото ни. Факт 2. Невроните са свързани по уникален начин. Всеки човек има уникална мрежа от невронни връзки, подобно на пръстовите отпечатъци. Тази уникалност прави нашия мозък неповторим. Факт 3. Мозъкът няма болка. Самият мозък няма рецептори за болка, така че не може да усеща болка директно. Въпреки това, главоболието възниква поради сигнали, изпращани от други части на тялото към мозъка. Факт 4. Сънят е важен за паметта. По време на сън мозъкът консолидира спомените и информацията, която сме научили през деня. Липсата на достатъчно сън може да повлияе негативно на нашата способност да запомняме нови неща. Факт 5. Мозъкът обича музиката. Слушането на музика активира множество области в мозъка, включително тези, свързани с емоциите, движението и вниманието. Музиката може да подобри настроението и когнитивните функции. Факт 6. Мозъкът се променя постоянно. Мозъкът е пластичен орган, което означава, че може да се адаптира и променя през целия живот. Този процес се нарича невропластичност. Факт 7. Стресът влияе на мозъка. Хроничният стрес може да доведе до намаляване на обема на хипокампуса, част от мозъка, свързана с паметта и ученето. Управлението на стреса е важно за поддържане на здравето на мозъка. Факт 8. Мозъкът работи дори когато спим. Дори когато спим, мозъкът продължава да обработва информация и да изпълнява важни функции като регулиране на дишането и сърдечния ритъм. Факт 9. Водата е ключова за мозъка. Дехидратацията може да доведе до проблеми с концентрацията и паметта. Пиенето на достатъчно вода е важно за оптималното функциониране на мозъка. Факт 10. Смехът е полезен за мозъка. Смехът стимулира производството на ендорфини и хормони на щастието, които подобряват настроението и общото благосъстояние. Освен това, смехът може да подобри паметта и креативността. Мозъкът е като мускул, тренирай го с учене, четене и нови умения. Надяваме се, че тези факти ви бяха интересни и полезни. Мозъкът е невероятен орган, който заслужава нашето внимание и грижа.